Добър вечер, уважаеми зрители на Диема Спорт. Започва обзора на втора лига. Никога не е скучно в втория ни ешелон. Постоянно изненади, постоянно виждаме промени в класирането, а вече имаме и треньорски смени. Затова започваме без да губим време. Измина още един интригуващ кръг във втора лига. Отново станахме свидетели на изненада, а национален селекционер стана треньор на един от основните претенденти за промоция в FBET лига. Едно е сигурно, след всеки изминал кръг драмата става още по-сериозна и никой не може да каже какво ще се случи в края на шампионата. Започва обзорът на 20-я кръг във втора лига. Отборите във втора лига вече изиграха няколко срещи след подновяването на шампионата и добиха представа какво се случва в втория ни ешелон и какво ще ни предложат през следващите няколко месеца в борбата да постигнат своите цели. Започвам обаче с това, което се случи в Пловдив, тъй като там състава на Беласица трябваше да поправя своята грешка след домакинската загуба от Крумовград. Отбора от Петрич трябваше да се справя срещу състав на дублиращия отбор на Ботев Пловдив, който се бори за своето оставане в втора лига. Дали обаче успя да стигне до тези много ценни три точки в Пловдив? Нека да видим сега. В първия матч от кръга, дублиращият отбор на Ботев Пловдив, който се намираше непосредствено над зоната на изпадащите, прие петия в класирането Беласица Петрич. Домакините бяха по-активни в началото на срещата и логично първата ситуация за отбелязването на гол бе пред вратата на гостите. В 6-та минута нападателят Самуел Акере отправи удар, след рикошет топката се озова в Димитър Папазов, който по диагонал би фаут. 10 минути по-късно Беласица организира контратака, при която Запродинев напредна по фланга, но Аспарух Смилков не успя да засече центрирането. В 20-та минута Лъчезар Балтанов бе много близо до отбелязването на красиво попадение. Капитанът на домакините отне топката в центъра на терена и с елегантен прехвърляш удар я прати по посока на вратата, но стража на гостите Кирил Георгиев със сетни усилия успя да избие в корнер. След 30 минути игра, комитите създадоха най-честото положение за отбелязването на гол през първата част. Вратарят на Ботев Мартин Панев спаси удара, а при добавката капитанът на Беласица Марти Таушанов от непосредствена близост би над напрешната града. В заключителните секунди на първото полувреме Акери отправи удар от около 20 на метра, вратарят Георгиев без да поема излишен риск избив лув удар. Втората част започна с разменени роли, като в началните минути гостите бяха по-дейния отбор. В 50-та минута Беласица отбеляза единственото попадение в матча. Бившето канарче Запродинев посрещна центрирането от корнер и с гола прати топката в мрежата за 0-1. В средата на второто полувреме камеруноцът Куфре Ета стреля към вратата на домакините, но Мартин Панев успя да спаси удара. В ответната атака и другия вратар в матча трябваше да се намесва, след като Никола Герин се промуши между двама отбранителите в червено и успя да чукне топката, но Кирил Георгиев бързо скъси дистанцията и предотврати изравняване на резултата. В 77-та минута Димитър Папазов стреля веднага след като бе намерен в наказателното поле на Беласица, но ударът на 16-годишния талант на жълточерните мина покрай десния страничен стълб. В заключителните минути на срещата защитникът Атанас Чернев се преквалифицира в централен нападател и при скорост на контратака стреля от границата на наказателното поле, но ударът му бе неточен. Само няколко секунди по-късно Даниел Гичев преодоля излезналия да го пресрещне вратар на гостите, но Атанас Димитров успя да избие отиващата към гол линията топка. Последната възможност за жълточерните да изравнят бе в 90-та минута, когато Мирослав Георгиев отправи коварен удар. Вратарят Кирил Георгиев първоначално изпусна топката, но след това я улови. Третата победа на Беласица на чужд терен от началото на сезона придвижи тима само на точка от мястото, даващо право на участие в баражния матч за влизане в първа лига.
Продължава Белесица да редува победи и загуби. Това непостоянство в играта на отбора от Петрич може в някакъв момент от сезона да им коства това жадувано място, което дава право на промоция в FBET Лига. Дали обаче ще се отрази тази непостоянна форма на представянето на отбора в бъдеще, ще разберем, колкото до дублиращия състав на Ботев Пловдив. Продължават канарчета да се намират в незавидна позиция, все още в опасната зона, и там трябва да се направи спешно нещо, за да не се трепери както миналия сезон, когато Ботев Пловдив 2 до последно не се знаеше дали ще участва и през този шампионат в втора лига. Продължаваме с още един доста интересен двубой. Състава на Спартак Плевен навлезе в не толкова приятна серия, в която имаше няколко загуби, равенство, а сега трябваше да пътува до Габрово, за да се изправи срещу Янтра, който пък се нуждаеше от много важни три точки, за да продължи борбата си за изкачване нагоре в класирането. Тони Иванов, човек с най-много асистенции в редиците на Янтра, подава. Иван Василев не успя да намери очертанията на вратата. Тони Иванов отклонява към Василев, който е по-бърз от Иво Върбанов. Върбанов обаче използва целия си опит, за да вземе по-добра позиция и поне към момента да елиминира опасността, която приключва точно в този момент. Да видим дали сега ще успее да я постигне Стефан Христов. Топката минава над напречната града. Сега много опасно центриране, което не бе особено далеч от това да изненада Богомил Цинцърски. Михайлов. Какво ще реши той? Отличен пас, който определено успя да разкрие защитата на Спартак. Удар на Добромир Бонев. Отлична намеса на Богомил Цинцърски. Бонев ще си бута топката навътре. Да видим дали ще стреля. Точно това се случва. Топката е във вратата. Великолепен гол. 24-та минута. 1-0 за Янтра. Магическо изпълнение от Добромир Бонев. Е, само преди минути Янтра успя изключително сериозно да застраши вратата на Богомил Цинцърски, който даде всичко от себе си и успя да парира удара. Този път това, че стража с номер 12 нямаше какво да направи. Сега обаче Спартак Плевен, дали ще успее да отвърне? Това не се случва. Много добра възможност за гостите. Топка изпратена в зоната на Васил Шопов. Янтра обаче успя да се справи. Подаване към Тони Иванов, Иван Василев и Бонев в наказателното поле. Успореден пас, който стига до Върбанов. Ще стреля ли с левия крак? Прави го точно в тялото на Цинцърски. Няма да получава свобода, за да покаже класа си. Добромир Бонев отново на чиста позиция. Взаимодейства с Иван Василев, който опита нещо средно между центриране и удар. Хубаво центриране Боримир Карамфилов. Топката стига до Стефан Христов, който отново обаче при играта си с глава не е максимално прецизен. Сега обаче с добри индивидуални действия получава подкрепа от Калчев. Да видим какво ще реши крилото. Решава да центрира. Топката стига до Георги Георгиев. Ето още една отлична възможност пред Спартак. Обаче в чисти напред. Някакъв шанс обаче за Георги Георгиев да стигне до топката. Ето че идва време на Спартак да пресира. Георги Георгиев, решителна намеса на Християн Василев. Тук стража определено успя да спаси Янтра. Като цяло много важна победа за нашия отбор. При положение, че предния кръг бяхме победили, така искахме да се отдалечим от тази опасна прословута зона.
Единствените претенции са, че имахме немалко атаки, които трябваше да завършим с гол и да си улесним мача още повече, а не да треперем до края, но това е най-трудното в футбол. Вижте, ние изиграхме така едно равностойно първо полувреме, което създавахме две или три положения. Ако бехме ги реализирали, ще си да тръгне в друго русло мача. Второто полувреме вече доминирахме изцяло, взехме мерки, разбрахме се, поговорихме си с обликаната. Ако бехме се умели, нали, поне да изравним резултата рано-рано, създадените положения, които също ги създавахме през второто полувреме, още да се поздравим даже с победа. Трета победа от последните пет мача за отбора на Янтра и като че ли нещата за отбора на Живко Желев придобиват малко по-добър вариант и със сигурност този отбор тепърва ще показва по-добри игри, повече точки ще трупа и ако продължава така, разбира се, ще се отдалечи доста от опасната зона в класирането, колкото за Спартак Плевен на тази момента форма, която влязоха плевенчани, изобщо не е добра и не отговаря на показаното през 2022 година и наглед амбициите, които отбора имаше дори за местата, даващи право на промоция в FBET Лига или поне това, което дава бараж. Ние поглеждаме към Монтана, защото там нещата също не стояха много добре. След оставката на Ферарио Спасов стана ясно, че Светлан Кондев ще води на отбора от Северозапада срещу спортист, който пък също набираше скорост. Дали това щеше да означава победа за някой от двата отбора? Нека да ви. Димитър Буров ще успее да центрира. Прави го. Не е лошо центрирането. Павлин Чиликов се намеси. Целият отбор на спортист в своята половина. Не са никак притеснени от този факт със сигурност играчите на Петър Колев. Добро е центрирането. Величков изчиства не особено убедително. Йордан Йорданов, шанс за Монтана. Ламри топката е изчистена от гол линията. Изключително добра възможност бе пропиляна. В тази ситуация от Мехди Ламри, преди това и удар на Йорданов, който бе блокиран. Фудил пас към Ламри. Добро е подаването. Мехди Ламри се измъква. Топката обаче се чукна в десния му крак и попада в Ивелин Георгиев. Удар на Георгиев. Добре, тук Георги Николов успява да се измъкне. Грешка на Петър Петров. Какво ще последва? Удар обаче не е достатъчно силен и точен от страна на Георги Николов. Не успяха гостите да се възползват от тази груба грешка в цялата защита на Монтана. Неразбирателство между централните бранители и стража Петър Петров. Чатов за спортист отляво. Добър пробив на Симеон Чатов. Ето го и центрирането. Удар с глава. Добра ситуация. Ивайло Русинов се озова непокрито около вратарското наказателно поле. Удар с глава на Русинов обаче преминава в страни. Сега шанс за гостите. Удар на Ивайло Русинов. Опасно се получи това изпълнение на Русинов. Бора на своя е много, много добре подреден. Сега изстрел на Фудил. Получи малко празно пространство около наказателното поле. Фудил веднага се възползва от прави не лош изстрел. Пройчев, Ламри не успя да играе с топката. Фудил се пребори. Добри действия на Фудил. Караченаков сам също вратаря. Добра намеса на Величков само, че. И засада е маркирана в тази ситуация. Отново прекрасни действия на Бушенту Фудил. Ето го и сигналът. Удар на Караченаков. Топката преминава на безопасно разстояние над вратата. Ето го и центрирането на Русинов. Получава се разбъркване. Удар на Павлин Чиликов. Топката преминава много, много близо до вратата на Петър Петров.
Центриране в наказателното поле. Продължение. Топката не се справи добре. Играч в черно и страхотен шанс за Монтана. Антон Караченаков обаче праща топката малко над напречната града. Караченаков. Удар на Караченаков. Добро изпълнение. Спасяване от страна Величков. Удар на Караченаков. Спасяване за пореден път на Мартин Величков. С печената точка Спортис се придвижва на четвъртата позиция с 33 точки. Монтана остава на седмо място с 29. Ами ако трябва да степенувам нещата, в първия матч така не изглеждахме толкова добре в играта ни в атака. Днес подобрихме, виждаме, че има подобрение в този елемент, защото направихме няколко добри прехода, които можеше да при по-голяма увереност, точност на подаването и да реализираме гол. Радващото е, че трети пореден матч не допускаме попадение. Да, имаше някакви суматохи пред нашата врата. Общо взето съм доволен от дисциплината и характера, който вложиха играчите. Не, от точката не сме доволни, защото на нас не бяха жизненно важни три точки. Но матча го видях. Един отбор се стараеше да играе в футбол, а противника да руши играта. Бяхме подготвени за този сценарий. Бяхме разучили отбора на Спортис Воге, че играят по този начин. Дълбоко пребрани в тяхната половина и разчитат на контратаки. Момчета направиха всичко възможно да пробият тази сгъстена защита, но нямахме шанс и малко създадахме в атака чисти положения. Кой ще бъде обаче треньор на Монтана в следващия важен матч? Този въпрос аз не мога да ви отговоря. Той е въпрос към ръководството. Ще има старши треньор, така че това се знае от другата седмица. Доста бързо след края на този матч се разбра кой е новият треньор на Монтана. Все пак победа и равенство, след като стана ясно, че Ферарио Спасов няма да бъде треньор вече на отбора от Северозапада. Едно доста познато име в българските среди застава начело на отбора на Монтана. Това е Ангел Стойков, селекционера на юношески национален отбор до 19 години. Той ще съвместява двете длъжности и заема поста моментално. Ето какво до момента е направил Ангел Стойков в кариерата си като треньор. Не са много отборите, които той е водил на клубно ниво. Виждате старши треньор на Нефтохимик в периода 2011-2012 година. Юношески формации на Черноморец е водил то през 2013-та. От 2016-та заема поста национален селекционер за юношите ни до 19 години. И сега застава на поста треньор на Монтана, където отборът от Северозапада влезе в този шампионат с ясната амбиция да бъде един от фаворитите за промоция в FBET Лига. Дали обаче Ангел Стойков ще успее да постигне тази цел, предстои да разберем. Доста трудно ще бъде от гледна точка на точкови актив, който има състава на Монтана. Иначе Ангел Стойков е юноша на Черноморец, играл още за Локомотив София, Черноморец, ЦСКА, Славия, Марек Дупница, Калиакра и Несебър, както и в Спартак Варна. А какви са личните амбиции на Ангел Стойков като треньор на Монтана? Нека да видим сега от него. По-добро представяне. Разбира се, че позиция в момента не отговаря на възможности и потенциала, който разполага Монтана. Аз като треньор само обещавам, че ще направя всичко възможно. Не само, разбира се, целият екип да се извлече максимума от потенциала на отбора и на клуба. Клуб, който разполага с добра база, с много добри условия за работа и мисля, че предстоят така положителни резултати. Пак ви казвам, не ми е удобно в никакъв случай да правя анализ за времето, в което не съм работил с момчетата и с отбора, но общото мнение и на колеги и на специалисти, че отбора разполага с по-висок потенциал и аз силно се надявам, че можем да го разгърнем заедно този потенциал. Ще се опитаме да подобрим сериозно организацията в играта, в двете фази и преходите между фазите на игра.
Мисля, че това е задължително, за да търсим вече надграждане в отбора, в игровия облик. Но това са неща, които не стават за ден, два или седмица, две. Всички тук на тази маса са достатъчно време в футбол и са неясни тези неща. Ще иска достатъчно, доста време, търпение, здрава работа. С час и половина на ден добрите резултати няма да дойдат. Предстои ни доста така сериозна работа, да се обърне внимание на детайлите, откъдето идва разликата с другите отбори. Познавам по-голяма част от състезателите, не само младите, от терените, от наблюдението ми на мачове. Запознат съм с качествата на повечето футболисти, но и аз съм на мнението на ръководство, че този отбор разполага с повече потенциал. Няма да започна с някакви гръмки промени, така че постепенно ще се опитаме да подобрим. Не може да се избираме, това е програмата, готвим се срещу този отбор. В принцип, знаете, че класирането не лъже. Щом са пред нас, в момента са представили по-добре, по една или друга причина. Ще се опитаме да се противопоставим най-добрия начин и да печелим матча, разбира се. Това е играта, трябва да се настроим по най-добрия начин за условията, които предлага домакинството на Беласица. Ще призовават за пълна подкрепа към момчетата и към клуба, а ние ще се опитаме с добри игри да се благодарим. Със сигурност има доста работа пред Ангел Стойков, но той е достатъчно опитен вече като треньор да вкара своите методи на работа и да поведе състава от Северозапада към по-добрите изяви. Защо не и да наложи някои от талантливите родни футболисти, тъй като той определено знае как да прави това. Дойде време за първото прекъсване за реклами в обзора на кръга във втора лига. Вие обаче останете с нас, защото продължаваме след малко. Връщаме се отново в ефира на DM Sport. След рекламите, обзора на втора лига продължава. След като видяхме някои от доста интересните матчове, които ни предложи този кръг във втория ни ешелон, е време да погледнем към още един такъв. Дунав под влияние на доста добра форма гостуваше на Марица, воден от своите опитни футболисти. Дали обаче пловдивчани имаха сили за още един добър матч, който да предложат на своите фенове? Нека да видим. Търсенето на още една победа, Марица посрещна друг от тимовете, намиращ се в добра форма – Дунав. Срещата започна много интересно и още във втората минута гостите имаха отличен шанс да поведат в резултата, но Мехмед Сабри пропусна. В осмата минута Марица поведе в резултата след хубава атака, при която Соломон Джеймс центрира към далечната града. Валерий Домовчински увлече двама защитници, а Радослав Апостолов засече с глава и зарадва домакините. В 15-та минута Станислав Маламов можеше да вкара втори гол, но пропусна. В ответната атака Дунав изравни. Русенци разиграха добре и Мехмед Сабри подаде право към свободния Мирослав Будинов, който от границата на наказателното поле с премерен шут по земята прати топката в мрежата за 1-1. От този момент нататък и двата тима имаха възможности за гол, но попадение падна чак в последните секунди на двубоя. Във втората минута от добавеното време Георги Вълчев донесе успеха на Дунав. Защитника бе изпуснат в наказателното поле и след центриране от фал с глава реализира победното попадение за отбора от Русе. С победата Дунав се изкачи до 10-то място с 27 точки, само на една зад Марица. Благодарение на добрата си форма, Дунав продължава да се катери нагоре в класирането, а пък състава на Марица още веднъж затвърждава мнението, че трудно запазва една добра форма и редува силни с слаби мачове. Дали това ще продължи и занапред, ще разберем в следващите двубои, които пловдивчани ще ни предложат. Отиваме към морето, тъй като отбора на Созопол отчаяно се нуждаваше от победа, за да се измъкне малко от дъното. Срещу себе си имаше кораб отбор като този на Литекс. Дали това обаче не бе шанса за морския тим? Нека да видим. Созопол и Литекс се изправиха в двубой, в който искаха да прекъснат негативните серии, в които бяха попаднали. Борбата за оцеляване. Тимът от Крайморския град се подсили с бившия футболист на Ботев Пловдив и Славия Милен Гамаков.
Именно пред опитния бургазлия се откри единственото положение през първата част и след него в изстрел далечна дистанция стражът на гостите бе максимално затруднен. Второто полувреме започна с натиск на домакините и след една от множеството флангови атаки на небесносините топката бе изчистена пред нахлуващия на скорост Йоан Анзи. Секунди по-късно, много центриран от десния фланг, попадна на главата на Даниил Иванов, но младият футболист прати топката над вратата, изпускайки най-чистото голово положение за домакините. Постепенно Литък спогледна по-смело към вратата на Созопол и след центрирано статично положение, резервата Александър Ангелов не успя да оцели вратата от вратарското поле и по този начин да открие резултата. И тъкмо, когато Литъкс бе установил натиск с половината на Созопол, домакините се умяха да организират блестяща контратака. С няколко подавания тимът на Маргарит Димов успя да изведе бившия футболист на Етър Борислав Трендалфилов сам срещу вратаря, който с елегантно докосване преодоля Марин Орлинов и отбеляза на опразната врата. С успеха над Ловчан Ли, Созопол взе ценни 3 точки в битката за оцеляване и се доближи само на 5 от безопасната 14-та позиция. Отборът на Литъкс е 12-ти с 24 точки. Изцяло контролирахме мача, бяхме през всичките 90 минути по-добри отбор. Ако имам нещо, за което съжалявам, в момента не съжалявам за този матч, че не победихме с повече. Аз съжалявам за предните два мача, които бяхме абсолютно по-добри отбор и в двата мача, но загубихме 4 точки. Аз съм сложил едно класиране, което е класирането от първия кръг на втория полусезон и в момента имаме 5 точки. И им казах, че този отбор има качеството да завърши в топ 3. Ако ние завършим втория полусезон в топ 3, ние ще се спасим. Не мога да си ги обясня. Ние така борим се, играем. В нашия отбор има доста млади момчета. Опитваме се, но накрая не липсва резултат. Поздравявам домакините за победата. И ние ще се опитаме да се дигнем, да преминем през тази ситуация. Идват тежки мачове, такива директни сблъсъци, където по най-бързия начин трябва да излезем с една победа от тежката ситуация. Много радост предизвика тази победа в Созопол, а дали този тим е в състояние да изпълни исканото от треньора Маргарит Димов да бъде в топ 3 за пролетния полусезон, предстои да разберем, защото тази цел е наистина амбициозна, но Созопол се нуждае от точки, за да оцелее в втора лига. На другия край на класирането е състава на Крумовград, който от мнозина хора, които следят изявите на всички отбори във втория ни ешелон, е сочен като един от абсолютно сигурните участници в FBET Лига през следващия шампионат. Дали обаче отбор на Крумовград бе в състояние да се затрудни при домакинството си на Миньор, бе друг въпрос. Дали се случи? Нека да видим. Крумовград направи поредна крачка към промоция в FBET Лига. Отбора на Неманя Миланович надигра борещия се за оцеляването във втория ешелон Миньор Перник с 1-0. В герой за домакините се превърна Уго Ази, който вкара единственото попадение в мача. Преотстъпеният от Ботев Пловдив футболист се възползва от грешка в защитата на чуковете и с глава отбеляза важния гол в 25-та минута. До края на срещата Миньор не намери начин да се спаси от загубата и записа 10-то поражение, което оставя перничани в опасната зона. Крумовград се доближи до лидера ЦСКА 1948 и вече е само на 4 точки от червените. На коренно противоположни настроения бяха двата отбора след този матч. Според много хора, вече Крумовград може да мисли за участието си през следващия сезон в FBET Лига, но разбира се, сезона не е приключил, така че има още много матчове, които трябва да бъдат изиграни, колкото да Миньор. Тежки месеци, можем спокойно да кажем, за феновете на чуковете, които продължават да подкрепят отбора си и в този труден период. Време за второто прекъсване за реклами в ефира на Диема Спорт, след което се завръщаме за финалната част от обзора на кръга във втора лига. Обзора на втора лига продължава с още един от интересните двубои, които се изиграха през този уикенд. Етър се изправи срещу Витоша в общо взето един двубой, който показваше ясен фаворит в този двубой. Дали обаче очакванията, които бяха преди матча, се сбъднаха? Нека да видим сега.
Етър постигна лесна победа над Витоша Бистрица на стадион Ивайло в Велико Търново. Болярите взеха инициативата след първия съдийски сигнал и в четвъртата минута стигнаха до ето тази ситуация, при която Личев центрира диагонално към Николай Янков и той открие резултата с левия си крак от въздуха, не оставяйки шанс за вратаря на гостите. Кандидатът за завръщане в първа лига продължи да търси спокойствието. 10 минути по-късно Христов центрира на главата на Дани Младенов, но капитана не успя да насочи топката към очертанията на вратата. Гостите отговориха с ето това изритване на топката от Саравски много силно, но и още повече не точно. Последва обаче най-чистата ситуация за Витоша. Вачев проби от дясно след пас на Саравски, но Георги Амзин стреля слабо във вратаря на Етър. Последваха нови силни минути за домакините. Личев отправи този безадресен удар, а 10 минути преди края на полувремето Дани Младенов имаше претенции за дуспа ето тук. Но всичко се разви пред очите на рефера и той беше категоричен, че няма нарушение. Минута по-късно отново Дани Младенов беше намерен на точката на дуспата, но удара му беше отразен от Борис Груев. В самият край на полувремето гостите от Бистрица стигнаха до това центриране без опасен завършек. Втората част започна отново с домакински натиск. Колю Станев потърси съприкосновение с бранител на гостите, падна в наказателното поле, но така се изпроси жълт картон за симулация. Емануил Личев после пробва от далечна дистанция, но удара му мина над напрешната града. Последва трета акция на Етър и то в рамките на първите 5 минути. Колю Станев проби от дясно и стреля от малък ъгъл, покрит обаче от стража на гостите. Второто попадение в актива на болярите падна след час игра. Николай Янков отново се оказа най-съобразителен пред гола и покачи с глава на 2-0. До края на матча Етър записа тези две ситуации след корнер 70-та минута, при която имаше далечен удар, отразен от вратаря, последвал центриране и неточен удар с глава на Мартин Тошев. 5 минути преди края на срещата Витоша можеше да отбележи почетно попадение след красивия удар от въздуха на Кочилов, но и той не оцели вратата. Етър Витоша 2-0. Бърз гол, добре тръгна мача. После, според мен, аз както го видях, леко лежерно почнахме да подхождаме до края на първото по време. Но пък, въпреки всичко, имахме поредния мач с три ситуации, които последния пас ни липсваше. И там можеше още първото по време да си затвориме мача и още по-спокойно да изглежда второто. Не успяхме, но пък реализирахме тази ситуация през второто по време. Те направиха някои смени и Витоша. Ние отговорихме на тях с контрадействие. Минахме с трима, четири халфа, един нападател. Искахме да използваме на контратака и евентуално трети гол да отбележиме. Те ги видях, почнаха дълги топки в наказателното поле и поради тази причина вкарахме трети човек като защитник Яни Пекливанов в този случай. И мисля, че така окрутихме мача и ситуациите. На контратака можеше по-добре да действаме, но не успяхме. Чисто положение имахме първото време, след това имахме добри атаки, в които последния пас, точно там тънкото, което е във футбола, не ни достигна да отиграме правилно ситуацията. И бяхме наказани още в началото, първо след елементарна грешка, втория гол отново след наша грешка. За пореден път ние си допускаме сами грешки. Не сме концентрирани пък в фаза защита, точно тогава, когато други отбор има преимущество и за съжаление за това загубиха. С тази победа отбора на Етър се присъедини, можем да кажем спокойно, към Крумовград, защото и двата тима имат лек аванс от 4 или 5 точки на върха спрямо останалите отбори. Само след малко ще погледнем класирането, но 4 точки е разликата между отбора на Етър и следващите в класирането, което пък означава, че болярите също са много близо до това да заиграят в ФБТ Лига през следващия сезон. Още веднъж обаче с уточнението, че предстоят още доста мачове да си изиграят във втора лига, а както виждаме, изненадите наистина не са малко, така че всеки може да победи всеки. Това клише се отнася в пълна степен за второто ниво в български футбол, особено пък през този сезон. Поглеждаме към един от най-любопитните мачове, които се изиграха в кръга, защото ако се върнем към преди малко казаното, че всеки може да победи всеки, в Добрич станахме свидетели на абсолютно точно този пример. Какво имам предвид? Вижте сега. Ворот
на Добруджа продължи доброто си представяне през пролетния дял от шампионата във втора лига, след като победи у дома лидера в класирането. Вторият тим от ЦСКА 1948 с минималното 1-0. Гостите влязоха по-добре в мача и създадоха две ситуации, но без завършващ изстрел. Добричлии пък отговориха с центриране от пряк свободен удар, но двама играчи се разминаха с топката. Домакините постепенно взеха инициативата и в 34-та минута Ивайло Лазаров бе изведен отлично, но вратаря на армейците Геннадий Ганев излезе и успя да запази вратата си суха. Последва добро изпълнение на статично положение от Ахмет Адемов, но отново стража на гостите се намеси добре. Така се стигна и до 40-та минута, когато Лазаров се разписа директно от корнер, макар и с помощта на вятъра за 1-0. Соричани реагираха, като Преслав Антонов пропиля две отлични възможности. При първата стреля в страни от целта, при втората вратаря на Добруджа Христо Ковачев акробатично отрази удара му. Штабът на ЦСКА 1948 направи двойна смяна още в началото на второто полувреме. Но в 54-та минута жълто-зелените имаха нов шанс. Решаващия шут на нигериеца Шериф Осман обаче бе спасен от Ганев. Последва и тежък сблъсък между Петко Цанков и Дос Сантос, като последния бе замеден принудително. В 68-та минута червените, подсилени и с няколко футболисти от първия си тим, пропиляха нова златна възможност, след като Антонов остана сам, но много силно си поведе топката. В 72-та минута пък Янчо Андреев можеше да реши мача, след отлична асистенция на Чуканов, но бившия играч на Спартак пропусна. Същото се случи 3 минути по-късно. Изнервени от негативния развой, целият треньорски щаб на гостите бурно протестира на тъчлинията, като се наложи дори охраната да се намеси, за да върви ред. В дареното 7-минутно продължение напрежението се покачи и се стигна до спречкване между играчите на двата отбора. Така макар и без много картотикирания Валери Божинов, Добруджа записа втори пореден успех пред новото ръководство на клуба и така се измъкна от зоната на изпадащите. Въпреки загубата пък, която е едва третата сезона, вторият тим ЦСКА 1948 остава на първото място и ще го преследва до края, въпреки че според регламента не може да се изкачи в ФБТ Лига. Нали знаете, че българските футболисти не могат да работят под напрежение, което е част от футболната игра. Победата ни трябваше, може би това изиграва. И го знаех, че така ще бъде. Добре се държа отбора, но и преди предния матч с Беласа казах, отбора вече има дух. При загуба няма как да бъда доволен от играта. Биткаджийски матч, матч с много един отборство е матч така с по-скоро морално-волеви качества, отколкото футболни. Първото място не е така само цел, но самия факт, че всеки матч излизаме за победа, мисля, че така, това си представяме в краткосрочен и дългосрочен план. Със сигурност този двубой влиза в категорията изненади, защото дублиращия тим на ЦСКА 1948 определено бе показал, че целта първо място е фиксирана, без значение дали има право отбора да влезе в ФБТ Лига или не. В случая този тим няма как да участва в елита на българския футбол, докато пък отбора на Добруджа има за какво да се бори, а след идването на Сашо Ангелов като старши треньор и привличането на доказан нападател като Валери Божинов, който те първа трябва да влиза във форма и евентуално в по-късен етап да запише мачове в втора лига, ще бъде много интересно дали Добруджа ще успее да заиграе по-добре и да печели точки с цел изкачване в класирането и, разбира се, спасяване за втора лига и през следващия сезон. Още един любопитен матч се изигра. Този път той бе в Разград, където дублиращият отбор на Лудогорец срещна състава на Струмска Слава, който също се нуждаеше от точки след раздялата с Юрий Васев. Лудогорец 2 излезе срещу Струмска Слава с не толкова респектиращ състав, в смисъл, че в него имаше само трима играчи от първия отбор, а именно Георги Терзиев, Дени Групер и новото попълнение Райни Сементо. Първата по-сериозна опасност в матча бе пред вратата на домакините. В 24-та минута Димитър Стоянов центрира добре, а капитана Борислав Николов засеча с глава
и от няколко метра, но слабо и без да затрудни особено Дамян Христов. В 29-та минута Димитър Стоянов шутира към вратата на домакините, но ударът беше малко балонен, а Дамян Христов отново улови без проблеми. Разграчани отговориха с опасна акция в 30-та минута на върха и се оказа Райан Есементо, който напредна сам и стреля от зоната около дъгата на наказателното поле. Топката обаче прелетя встрани от вратата. В 37-та минута се стигна до ситуация, може би куриозна, може би дискусионна, но във всеки случай с важно значение за последвалия развой на събитията. Дамян Христов хвана една топка в ситуация, в която не бе поставен под особено напрежение и я хвана явно не където трябва, т.е. извън наказателното поле. Главният съдия Кристиан Тодоров беше в непосредствена близост и, както е по правилник, не се поколеба да покаже червен картон на стража. Това принуди Тодор Живондов да прави смяна на пожар. Излезе плеймейкърът Светослав Петров, а влезе резервният вратар Пламен Пепеляшев. Струмска слава направи първи опит да се възползва от численото си преимущество в 44-та минута. Тогава Александър Златков преодоля прекия си пазач Методи Стефанов и стреля, но край вратата. Първото полувреме завърши без голове. В първите минути след почивката дубълът на Орлите влезе по-мотивирано в игровите действия. Две минути след подновяването на играта Владислав Найденов получи чудесен извеждащ пас зад гърба на защитата, поведе си добре топката и стреля от зоната около дъгата на наказателното поле. Ударът му обаче не затруднил особено Драгомир Пътков и той сигурно улови. В 57-та минута Димитър Илиев шутира от пряк свободен, но топката прелетя високо над вратата. Две минути по-късно Димитър Илиев нахлу в наказателното поле и след сблъсък с Ивайло Стоянов падна на тревата, а главният съдия Кристиан Тодоров посочи бялата точка. Бранимир Костадинов изпълни точно в 60-та минута и домакините поведоха с 1-0. Закономерно попадението стрес на Струмска слава и гостите взеха инициативата. В 65-та минута Димитър Стоянов се справи с Бранимир Костадинов и центрира добре за Стиван Кирилов, който от тупор засеча с глава, но не успя да отбележи. Пет минути по-късно Кристиян Китов стреля от границата на наказателното поле, но Пламен Пепеляшев спаси. В 77-та минута Стиван Кирилов върна добре на Александър Златков, но десетката шутира в ръцете на вратаря. В 78-та минута многоходова комбинация между Крис Вълчинов, Александър Златков и Борислав Николов завърши с удар на Георги Станимиров, но кълбото прелетя над вратата. В 86-та минута Марио Дулчовски нахлува в наказателното поле и след контакт с играч в зелено Кристиан Тодоров за втори път посочи бялата точка. Дуспата в 87-та минута изпълни Стиван Кирилов, който беше точен за крайното 1-1. Чуйте какво казаха след последния съдийски сигнал двамата старши треньори Любомир Николов и Тодор Живондов. Господин Николов, коментара ви за матча. Доволен ли сте от тази точка, която успяхте да вземете на един по принцип не много гостопремен терен? Тук е било винаги удоволствие за нас да играем футбол. Самото име Лудогорец дава предпоставки за добър футбол да се играе. Смятам, че днеска показахме един добър футбол в нашия отбор. Само първото по време изпуснахме 4-5 чисти положения. Смятам, че второто по време имаше леко отпускане след червения картон около 15-20 минути. Имаше превес отбора на Лудогорец. И след това осъдиха дуспата. Смятам, че не я коментирам, защото бях далече. Смятам, че съдийство беше перфектно този матч. Господин Живондов, доволен ли си от точката с оглед развоя на матча, че останахте човек по-малко в 37-та минута? Винаги е по-добре точка, отколкото нищо, но смятам, че можеше да стигнем до 3. Най-големият проблем на Лудогорец е липсата на ключови отигравани и отделни ключови състезатели, така че примерно да не се допуска толкова елементарни грешки, защото отборна Струмска слава имаше своите ситуации, не го крием, но крайна сметка те отбелязаха след като ни извършихме нарушение в нашето наказателно поле. Единственото нещо, което мога да имам претенция, е, че непредизвиканите грешки и тези ключови моменти продължават, което доведе всъщност и днес до този равен резултат.
Тоест искате да кажете, че действително Дамян Христов беше напуснал наказателно поле при положението за червения картон. Там имате ли някакво по-различно мнение от това на съдията? Аз никога не съм коментирал съди и няма да го направя и днес. Но въпреки всичко смятам, че трябва да гледаме само нас, а гледайки само нас, притеснителното е непредизвиканите грешки и тези отделни ситуации, които ги отиграваме изключително незряло. Две дуспи червен картон, още един от интересните мачове, който се изигра в този кръг в втора лига. Не видяхме много голове в 20-я кръг на втори ни ешелон, но определено това бе един доста любопитен кръг, в който лидерите успяха да вземат своето. Сега ще си припомним всички резултати, които се получиха през изминалия уикенд, защото тези резултати могат да означават много в края на шампионата. В Пловдив Беласица спечели изключително ключова победа срещу дублиращия тим на Канарчетата с 1-0, отново 1-0, но пък в Габрово видяхме между Янтра и Спартак Плевен. Монтана и Спортив Своге не си отбелязаха гол. Созопол надигра Литек с 1-0. Крумовград победи с същия резултат. Миньор Перник, Лудогорец и Струмска Слава завършиха 1-1. 1-2 победа за Дунав срещу Марица. 2-0 успех за Етър срещу Витоша Бистрица. И изненадваща още веднъж победа за Добруджа като домакин на втори отбор на ЦСКА 1948. Всичко това придоби своите измерения и в класирането на втора лига, тъй като продължаваме да имаме едноличен лидер, но този път вече разликата е малко по-малка. С 41 точки остана дублиращия тим на ЦСКА 1948, следен от Крумовград и Етър с по 37, 33 за Спорти Своге, Белайсица с 32, 29 за Спартак Плевен и Монтана, 28 за Марица. Тук горе-долу можем да сложим чертата на отборите, които имат шансове за местата, даващи право на промоция или бараж. Дунав, Янтра, Литекс, Струмска Слава, Добруджа вече над опасната зона, Ботев, Пловдив, Миньор Перник и Созопол, както и Витоша Бистрица остават там. Нещата наистина за тези отбори трябва рязко да се променят, за да се надяват те на по-добри дни в втора лига. Очаква ни доста интересен кръг в 21-то завъртане между отборите. Сега ще видим какво ни предлага програмата. Два телевизионни мача на 3 март. Марица срещу Етър и Беласица Монтана в 12:30 и 15 часа на 3 март. На 4-ти Дунав Созопол, Струмска Слава, Добруджа, ЦСКА 1948 и Крумовград. На 5 март са мачовете Литекс, Янтра, Миньор Перник и дублиращия тим на Ботев Пловдив, както и срещата Спортив Своге Витоша на Бистрица. Всичко приключва в Плевен, където Спартак посреща дубъла на Лудогорец в 15 часа и 30 минути. Много интересни двубои. Два от тях ще имате възможност да наблюдавате на живо в ефира на нашия на Дивема спорт, така че не ни пропускайте и навръх националния ни празник. С това обзора на кръга във втора лига приключва. Ви обаче останете с програмата на Дивема спорт, защото спортната ни програма продължава с доста интересни неща. От мен и целият екип. Приятна вечер!